Пред депутатите застана съдия Владислава Цареградска, за да разкаже за заплахите и натиска върху нея и нейното семейство. На 19 февруари бях предупредена, че мълчанието е злато и ако не млъкна, ще ми изкормят гениталите. Кажете и на съдия Цареградска, ако не млъкне и мъжа ѝ, и децата ѝ ще са с бетонирани крака на дъното на язовира. Нотариусът е мъртъв от 31 януари 2024 година. Кой ме заплашва и кой иска аз да мълча? Мисля, че тук преди мен трябваше да седне господин Сарафов. Според Цареградска не е проведено ефективно разследване по сигналите и образуваното дело за заплахи срещу нея. Тя отказа да назове имена на магистрати, които са били близки с Божанов от страх, че заплахите могат да се осъществят. Въпреки това, съдята посочи имена на двама бивши главни прокурори, които според нея са били част от кръгове, в които е участвал и покойният Божанов. Със сигурност посочените трима главни прокурори, последния изпълняващ функциите, Сотир Цацаров, Иван Гешев и Борислав Сарафов, имат пряк интерес да държат този похлупак. Вие имате за мен по-голямата задача да изчистите политическия чадър, защото съдебната власт служи всъщност на политически поръчки. Съдебната власт е изпълнявала политически поръчки и няма как, особено в този състав на ръководството на прокуратурата, това да намери отговор. И вие можете да измиете пък срама от тази институция, защото то започва да става лавинообразно и е ясно, че са сътрудничили май всички власти. Бившият административен ръководител на Софийската районна прокуратура Невена Зартова отрече твърденията за прокурорски чадър над нотариуса. Тя допусна, че може да е бил упражняван натиск върху двамата гръцки граждани Анастасиос Дикус и Йоаким Каламарис, но тя не може да носи отговорност за това. Самите бизнесмени също отговарят на въпросите на депутатите по твърденията, че са били изнудвани от Божанов.